Мога нещо не може стина, много температура дигна да гледам. На високите е така. Не, би трябвало да се охлади, ама още не ще. Като го загаса, ще стане по-зле. Аз от дизел. Дизел, да. Ай, сега тука! Паркинга е тука горе. Ама само 4 часа безплатно. Повече газ ти, какво си играеш? Ама той всички буксува. Втора и газ. Втора и газ до аварията. Втора и газ. Втора и газ. Добре. Газ до аварията тогава. Не! Дай бавните, бе! Нещо не сме да му даде газ. Да. Или па не му стига силата на